Защото не издържам сълзи. Къде ще качваме фитър? Искаме да ви дадем нещо от целия клас, понеже знаем колко много обичате да пътувате и искаме да запомните нашия подарък. Да не е нещо, което да ви хареса наистина и да сте много доволни от него, защото надявам се, ние сме най-добре клас за сега. И затова ви подаряваме тази екскурзия до Хърватия, до Плитвичките езера, защото знаем, че искате да отидете там и знаем, че има пожелания. Може да го прочетеш. Благодарим ви за прекрасните години и за всеки скъп учебен час. И с цялата си обич благодарим ви, че направихте хора от нас. Браво! Както каза Никол, пък и всички знаете, че аз наистина обичам да пътешествам, защото това остава, такава е моята душа, създадена да пътешества. И вие събирайте своите мечти и тръгнете с старите кецове в Париж. Пък аз ще отида на едно уникално място, което няма да се повтори въобще и ще знам, че го правя, че ми е подарено от сърце. Пък ще ти правите снимки, като се върна. Благодаря ви още един път и извинявайте, че в това състояние ме виждате. Ще се оправя, предполагам. Вълнението ми е голямо. Така, искам, след като приключи долу ритуала, всички, както желаят, но тези, които след бала ще пътуват за Турция, да заповядат в кабинета, за да уточним някои неща, ако желаят. После ще се видим ли някъде? Да, вие другите може да отидете там, къде сте се разбрали, защото и пък клас ще бъдат и останалите, които ще пътуват, за да се разберем подробно. Добре? И после ще чуем къде сте. И после. Сега в 11:30 много красиви всички.